Не забравяйте, дайте лайк на видеото, абонирайте се и приятно гледане! Ами, среща много ми хареса, беше чудесно. На мен също ми беше много хубаво. Да се видим утре? Ама чакай, не искаш да влезеш? Не, благодаря. Вече трябва да се прибирам. Ама живее сама. Аз също. Затова трябва да се прибера, защото оставих един прозорец отворен и то сега го дава да вали и сещаш се. Ама ако влезеш, мога да ти направя чаша чай. Не обичам много чай. Добре, ние нищо не ядохме, ти не си ли гладен? Права си. Всъщност съм гладен. Ами така ще можеш да влезеш да хапнеш и да ти изготвя нещо. Не, вкъщи имам един дюнер, дето ми беше останал от вчера, една биричка, ще си я допия, така че ще си ходя. Ама добре, ако искаш, може да влезеш и да правим каквото искаш. Каквото искам. Това е най-великата битка в Наруто. Гара срещу Рок Ли. Талант срещу усърдна работа. Ето виж този момент е най-страхотният, защото тук Рок Ли си пуска оковите и виж сега какво става. Това е повече от аниме, разбираш ли? Това е гениално. Гледай сега какво става. Той не може да го види, защото той през цялото време е носил толкова тежки окови и сега направо силата му е освободена от всяка. Ама виж, продължай да гледай. Е освободена. Габи, как си? Добре. Нека да ти помогна. Благодаря много. Много добре си гледаш. Къде ходиш? Благодаря. Отивам при приятеля ми. Ама ние ще се разделяме. О, супер. Ами искам да кажа, много съжалявам. Много съжалявам. Да, обаче аз много го обичам. Ама... Всички мъже са еднакви. Много ви благодаря за вниманието. Надявам се видеото да ви харесва. Не забравяйте, дайте лайк на видеото, коментирайте и абонирайте се за повече видеа. Пазете се! Фуй! Обичам водато. Добре. Чакай. О, така ли? Ами, много съжалявам. Няма проблем. В момента си